конкуренция няма. Но отказах ти се от идеята за лепене. Тя са провали нещо. За пътя. Да им дойдаха да варите, да се взега. Макс, аз скрит за горски, за горски. Ко? Казах, че горски има крит папърче. Лето ме първо. Кажи, че е подарък. От два пъта. Ще проектираме да издържа 7 пункти. Да, добре. Прат, има смисъл. Пратам се за... Иксто има. Това всичко за нас има. Сколко време разполага? Половин час още. Слава и че? Здрасти. Здрасти.
Виждам се едната вече. Среща, не го стъргайте. Горе, да. Да не е нужен да е наоборот. Давай с глюк. Е, това квадратно ли? Отворим сме за идеи. Е, това от глюк нагоре. Слушайте, аз дам това е чисто. Може да се дам, бе? Ако гоним си, то ще не е нещо. На съветския сесия. Може би, си ми интересно. Знаеш, ако направим форма, да вече ми е основа и това нещо. Помимо говориш, не интересно. Я не знаю, как это сделать. И ты не включишь один на другой. Как ты считаешь, это не так? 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 Как ты считаешь, это не трябва да видим какво. Той е хубаво като фигура, ако трябва да видим как ще го закрепим право. Това ще е трудната част. Абе, правите един асансьор и нещата ще се оправят. А, такова с ескалатор, честно? А, да, да. Ей, фани, да. По евростандарт. А, не, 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 Впечатляваща конструкция. Случайно, да?
Имате и още много тиксо. Имате и много тиксо, което може да използвате още за закрепване. Може би едно напречно би ви свършило работа и там. Тук. Така може би, за да го копира. Не знам, преценете сами. Сега ще имам дали ще пазя. Ако не с конеца, не ще за нас е по-голното. 4, 8. Две колипки са на фактически. 8. Вече не разбърхваме. Боже, че ще имаме формиране 18, значи половина да клипим. Ще са на колипките. Аз мисля, че си чек се пръчка. Горе-долу една така. Е, това е. Втора ти самия си гледката, спокойно. Е, тази към май трябва да го допълни. Чакай да ме пустиш. А, Жика, там не мога вкараш. Гале. Тестът е в момента нервите. Защо с такава дейност трябва да има нерви? Хората трябва да изпитват удоволствие. Жика на контра да има на
Така. Тук. Не, това трябва да излезе малко. Не, чакай малко. Това ни кръче. Това ни тя двете кръче. Тя ти кръче. Тя ти има. Това е ръка. Пуснете. Държи кръчето. Сега, моята идея е това, което Чупим сега. Тук пак правим квадрат. Тигаме. Няма ли по много много да направим цялата конструкция, накрая да се видим тук, защото колко почвам на това, толкова по-трудно става. Цялата такова може да прецакаме по това. Прав се, обаче това, виж. Това е нещо, което да се правим още някакъв. Просто ако ставим обоча, тя ще се пазне, ще се контролира на... Да, ние самата основа в началото на лече. Среда. Смисъл, вредите. Да. Да не съди в началото на средата. Това е. Според мен е трябва да напрегнем на ето този участък, който е най-нестабилен. Когато се служат другите. Когато са по среда, те са по-стабилни. Не мислиш? Аз мисля, че е Поздравления за амбициозния проект. Не виждам риск. Добре, пуснете. Браво! Не, няма време, няма спагети. Трябва да вдигнем много с тези спагети. Ей, това може да го раздаваме от горе ще бъде. Не, по една спагета, що се става? Без да слагаме. Така. Аз предлагам първо да свършим с свържена с чудесата. Да. Някъде. Много квадратчик. Да. Слагаме много мачи. Блеби.
Да. Маша, ще помня долу.
Горе как ще сложиш? Същия там как ще? Същия там можем да обчим и така. Чекам да ги пускат една полчаса. Къде стигна Ефеловата кола? Без коментар. О, вие използвате вече и конец. Браво. Беше чупи го просто, ще го пъхни добре. Да го щупи така, я пъхна. И какво? Това не е така? Нека го само да подпирам нещо. Развете. Чай, нека почне да се срутваме, това ще го направим. Ще го измислим. Дайте да гладете И тавана ще подпрем и да е по-стабилен. Ти загадаш ли? Идеята за по-високо. Ти всъщност на масур, че тюксото и го сложим, е така добре, така ще имаме това. Опа, не знаю, че е здраво. За да стане по-стабилно, ще направим моите идеи. Да се направи, да направим триъгълника. Пускаме в средата да се... Това ние тук...